ставаше така. Яйчица. Аре си ги изготвим. Моля те. Много се интересно. Може ги. Не, не го пипай, може да се. Трябва идва да си ги топлят. Как ги е слинсово? И няма. А там има още три! Къде? А, да! Моля, да, това е гнездата. Това са гнездата, те за три се карат. Моля и сега, ако се излипат всеки момент. Се излипали и тук едно има. Как е сложено?